Ильиче в село Гела, община Смолен, с художествен ръководител Димитър Герджиков. И линденски празник, танцова сюита и Георги Михов Гайдар, родопски мелодии. Според статута на събора е недопустимо участието на професионални състави и обработен фолклор. Чалгата тук е забранена, както и паралелното озвучаване на естрадите. Както преди малко чухте, 8000 изпълнители ще се изявяват на 5 сцени. Те, заедно с всички конструкции на събора, са направени от чисто дърво. Построен е специален вип ресторант за няколко стотин човека и още 160 по-малки. За първи път пред централната сцена са подредени 300 места за най-добрите гости на Рожен. Специално за събитието е прокаран допълнително 20 киловолтов електропровод. Изграждането на съборното селище е на стойност 400 000 лева. След краят на надпяването, дървеният материал ще бъде разпродаден, ако случайно сметките на събора се получи дефицит. А останалата дървесина ще се предостави като дарение, казаха организаторите. Над 150 щанда за българска литература има на поляните, които са построени във вид на кули. Събарното селище заема площ от 450 декара и се разпростира по протежение на 20 км. 8000 изпълнители ще пеят и танцуват на 5 естрадия в централната част на селището и издигната 32 метрова кула от дърво, на която се вее българското знаме. Пирамидалната кула е основен акцент от планираната зона на занаятите, а в по-малките ще се продават произведения на изкуството, което може би е най-добрият подарък за нашите сънародници от чужбина. Видете по-напред към микрофоните. По-близко до микрофоните. Автоцистерни с вместимост 1200 литра осигуряват питейна вода за участниците и гостите. Ръководството по изграждането, оборудването и охраната на лагера Рожен е поверено на подполковник Мирослав Бенков от управлението на силите за бързо реагиране, който е и комендант на лагера. Паралелно с културната програма има и търговско изложение, на което са представени над 40 български фирми-производители. В едната част на съборното селище има виенско колело и всичко необходимо за децата.